Бог е добър, Бог е до мен и в радост, и в труден ден. Йов обичаше Бога, вярваше му всеки ден. Дойде болка, дойдоха сълзи, но Бог беше с него. Бог е с мен, Бог е с мен и в труден ден. Аз му вярвам, той ме държи, с любов ме води. Йов се моли, Йов попита, Бог го чу с любов. Бог е силен, Бог е близо,